Тук в студиото обаче сме с един от неговите треньори, което ние сега преди малко разбрахме, че Стефан Йорданов е един от треньорите на Траян. Добре дошъл в студиото, Стеф. Добре заварили. Разкажи малко за малкия Траян. Тогава ти каза кога мина времето извън ефир. Траян е бил такъв, сега е такъв. Траян беше мъничък, беше едно страхотно дете, супер любознателно. Много така му се играеше. Спомням си, че пътуваха от някъде за София и така беше удоволствие да се работи с него. Ти защо си тук в студиото? Да те застрелям с този въпрос. Аз съм тук да ви разкажа за новите предизвикателства пред Click and Play, това, което предстои. Да кажем на хората, уважаеми зрители, ако искате да влезете, да си запазите корт. Не е само в София, нали? В цяла България, да. В цяла България. Пишете Click and Play, влизате, цъкате, запазите си корт. Има червено, зелено, часове, каквото искате. Не малко клубове ги има, не са всички, но тази платформа има от много време. И ми струва, че е важно да кажем, че не е само за любители, които искат да си запазят. Аз съм, ако не бъркам, и клубове, и треньори също я ползват, за да си организират тяхната работа. Да. Всички са замесени, реално. Разкажи сега малко повече, моля те, за по-широката аудитория. Да, аз за да дам малко повече контекст на това, с което проблемите, които решаваме в Click and Play, ще разкажа малко повече за себе си първоначално. Аз се занимавам цял живот с тенис, бил съм състезател, след това дълги години треньор. Бил съм председател на треньорската комисия към Българска федерация по тенис, работил съм в Българска федерация по тенис доста време. Управлявал съм тенис клубове, т.е. минал съм през всяко едно ниво на тенис живота. И един от основните цели, които винаги сме имали, е да направим тениса по-достъпен спорт като цяло, за повече хора да се докоснат до него. И предизвикателството, което имахме, когато започнахме с Click and Play още преди повече от 10 години, беше точно, започнахме от резервацията на корт. Понеже тогава все още беше много неясно как да си резервираш корт, къде да се обадиш, на кой да се обадиш, въобще откъде да стигнеш до тази информация. А и целият този, експириенс за това цялото нещо беше много нестандартизиран. Обажда се на едно място, не ти дига телефона, може би си спомняте как беше. И всъщност ние се хванахме да дигитализираме този процес и да го направим по-лесен за хората, които искат да играят тенис от една страна, от друга страна и за клубовете, защото те също срещаха доста затруднения с обслужването на клиенти по телефона. И реално с предоставянето на тази възможност да дигитализираме процеса, стандартизирахме самото клиентско обслужване и всъщност стана много лесно човек да получи и по-лесно информация за кортовете в България, цените, да си запази корт. И така, с това нещо започнахме този проблем. Приели се вече тази система в тенис общността? Ползвали се? Да, прие се. В началото, може би преди 15 години започнахме, беше трудно, защото нямаше интернет, между другото, на някои места в България, също така компютри. Вече тук може би от 7-8 години насякъде има и горе-долу работиме с около 90% от тенис клубовете в България, падел клубовете, въобще ракетните спортове използват системата на близо 90%. Ако не бъркам, нововъведение има от миналата седмица, от тази ще има. Знам, че сега е момента. Да. Нововведенията започват, ще има. Горе-долу след 10 на дена пускаме нововведенията в Click and Play. Реално разширяваме услугите и отново с цел тениса да става по-достъпен. Освен клиентите да могат да резервират корт, ще има възможности за абонаменти, да си направиш абонамент, т.е. да запазиш продължителна резервация за цял сезон, да си закупиш. Повечето клубове продават карти с намаления, също така да си много голяма, важна част са груповите тренировки, включително повечето клубове имат детско тенис училище, групи за възрастни, групи за деца и въобще да получат информация за тези групи и да могат директно да се запишат в тях, както и да проследят, ако става въпрос за дете особено, да проследят развитието на детето, понеже Click and Play ще дава възможност всичко да бъде писмено, неговото развитие. И това е една
система, която в случая включва от една страна клиентите, както казахме, че става по-лесно за тях, от друга страна организацията в клуба, защото тази организация около групите включва и треньорите, проверка на децата, списъци, нали, за клуба, плащания, записвания и така нататък. Всичко това е организирано в новата версия на Click and Play, която чакаме да... Мен ми е много интересно, има някои хора, които са така доста разконцентрирани. Пращате ли напомняния? Защото съм сигурна, че има някои хора, които не уважават това, което са записали, или има ги със сигурност и тези? Да, в новата версия имаме напомняния в Google, които са свързани с календара. 24 часа преди началото на тренировката всъщност пращаме напомняне. И всъщност това хубаво, че каза, защото се подсещам да кажа един важен момент, който Click and Play реши, особено за клубовете в първите години. И това беше проблем голям, който имаха тенис клубовете с запазването по телефона, че хората в голям процент не се явяваха на тренировка. Също запазват кортове и след това не се явяват на тренировка. И това е голям проблем за клубовете с оптимизацията на времето, нали, на слотовете. И всъщност ние с Click and Play го решихме така по доста елегантен начин. Всички, които запазват с Click and Play, получават един бадж за лоялен клиент. Ако запазиш корт и не го откажеш и не го заплатиш, след това махаме този бадж и всъщност не можеш да запазваш повече през Click and Play, което защитава клубовете от такива безразборни запазвания, а това от друга страна защитава и клиентите, защото често не може да си намери корт човек поради блокирани кортове и неизползвани. Реално, насочена ли е тази система към по-младите и да накараш и тези, които са по-конвенционалните, все пак да са в крак с модата, защото тук има и отчетност, има проследяемост и универсализация на няколко различни дейности в едно, което е в услуга на това за бързо ежедневие. И ние толкова сме свикнали да правим всичко през телефона, че изглежда най-нормалното нещо по електронен начин да може да си запазим корт. Между другото, ти ме гледаш, ама аз също се издадох. Гледай, сега трябва да го кажа в ефир. Кажи. Да му се не види. Точно преди да влезем на студио си запазих, писах на един приятел, аре да поиграем, защото трябва да тренирам, защото нали, трябва да съм във форма. И той каза, сега ще проверя. И буквално, даже той, знаете какво направи? Каза, хайде. И в следващия момент ми казва, има тука и тука, еди кога си. Той вече беше влязъл в Click and Play, проверил и предложи варианти. И един вид защото аз съм от старата школа и съм свикнал, сега трябва да се разберем кога. Сега трябва да се разберем къде. Сега трябва планите дали ни болят кръстовете, всичко дали ще е наред. 1 минута и половина и вече се разбрахме, ето за събота, примерно на обяд, корта е запазен, всичко е готово. Къде? Да дойда да проследя как върви тренировката, искам да знам. Няма да кажа изобщо. Аз пак ще ти казвам и кога е. Така че абсолютно не е някаква реклама или наговорено. Абсолютно просто сега се сетих, че така станаха нещата за 2 минути. Много бързо става. Нас целта ни е това е с няколко клика да можеш да си иначе успели сте да го направите, казвам го като пасивен потребител днес на тази услуга. Всъщност, нали това е целта? Това е целта, да. Това е целта, а от гледна точка на това за младите, което каза, там също е интересно, защото да, младите използват системата, разбира се, нали, за тях е интуитивно и лесно, но на нас по-голямо предизвикателство беше с другото поколение, защото и те използват системата и всъщност те администрират, нали, и беше голямо предизвикателство да направим достатъчно проста, за да могат да работят с нея както треньори на по 20 години, така и кортаджи на 60 плюс години. Трябва да е еднакво лесно за всички поколения и всъщност това беше голямото предизвикателство в началото. Как реагират обаче и клубовете, кооперативни ли са, защото ти не можеш да накараш клуб на сила да работи с вашата система, така? Да. Не можеш да накараш. Клубовете общо взето са доста кооперативни. Няма нужда от каране. Особено последните години, когато някой се създаде нов клуб, те идват при нас. Работиме много добре с тях, помагаме си. Много важна част, тяхната обратна връзка е много важна за нас и затова всъщност пускаме и нова версия. Не може да не извинявай. Няма нищо. Мен ми беше много интересно, ако, например, вали, как се информират хората, кога кортовете са готови, защото това е една също така голям въпрос. От вас могат ли от тази път или трябва да свържат с самия клуб? Това вече е работа на клуба, да. Това вече клуба ги известява. Да. Друго ми беше интересно. Правиш ли си отчет на заетостта на клубовете? Аз любопитствам от тази гледна точка, абсолютно лоишки, колко тенис се играе в България?
Тази Много е информация, обширен въпрос, много е широк, ясно ми е. Тази информация не мога да ти я дам. Click and Play не разполага с тази информация, понеже всичко, което се случва в клуба е конфиденциална информация и ние реално нямаме достъп до нея. Нали излиза графика, т.е. дали кортовете са взети или не? Да, може да се провери нали, в онлайн пространството, някой може да погледне, въпреки че няма стара информация, така че трудно може да се вземе. Но ние като Click and Play не разполагаме с информация вътрешна такава за графика на клуба, така че по-скоро колкото ти знаеш, да, аз толкова и аз. от така гледна точка чисто съизмеримо от обществен интерес. Достатъчно пълни ли са кортовете навсякъде? Не е от икономически да. Това си е тяхна работа, не ме е интересува, но пък и често съм стигал до моменти, в който ми то няма свободни кортове. Ами няма, аз мога да ти дам примерно от опита ми като управител в MG Tennis Club. Реално няма свободни кортове. Доста голям интерес има последно време към тениса. Включително и към детски групи, и към запазването на кортовете. Действително в най-играното време, което е между 5 часа и 8 часа вечерта и сутрин между 8 и 10 часа, няма свободни кортове. Това може да стане единствено с абонамент. Мен ми е много интересно. Изглежда ми отстрани, може би, че тениса стана една идея по-достъпен. Когато аз бях малка, спрямо заплати ми изглеждаше, че е много в пъти по-скъп. Не знам, и така пак е ми доста се струва. скъп, особено зимата. Да, зимата е адски скъп. Не знам кога мина това време. Имаме 2-3 минути. Как е MG клуба? Защото, между другото, още ли си управител? Извинявай за... Управител съм, да. MG клуб. Имаме две локации. Едната е в парк Азимов, другата е до Мол Парадайс. Много интересно, в общественото мнение, поне аз съм останал с такова впечатление, това е бутиков клуб. Може ли в рамките на 2-3 минути да кажеш така ли или не? Ами, мога да кажа, че не знам точно дали смисъл на думата, дали е бутиков клуб, но със сигурност се стремим да поддържаме най-високо ниво на обслужване, на поддръжка на базата, и като чисто тренировъчен процес, треньорите и групите работят с най-възможно новата методика. Постоянно апдейтваме и знанията си, така че може да се каже, че сме и бутиков. Парка Заимов и до Парадайс, нали така? Парадайс, да. На Парадайс съм тренирал няколко пъти, смея да потвърдя, че беше зима, много студено и беше страшно топло вътре, така че това мен ме винаги впечатлява. Умръзнало ми да играя на студено, това беше за мен много важно. Аз тук трябва да похваля пък за условията, които предоставяте и на аматьорския тенис, защото на ITL турнирите на Иво, там са обикновено са финалите. Да, на Заимов. Да, и винаги всичко е било супер. Така че поздравления за усилията, които влагате и влагаш и ти и твой екип и в клуба, и в Click and Play. Ще трябва да дойдеш пак. Имаме за какво да си говорим. Имаме за рейтинга. Това е нещо интересно, което другия път може да си поговорим. Кажи за рейтинга, ако искаш набързо, имаш точно минута и половина, извинявай. Следващия проблем, голям, който искаме да решим реално с Click and Play, това е хората да продължават да играят тенис. И това се случва, когато им дадеш възможност да срещат хора на тяхното ниво. Защото често играеш с един треньор и това ти е единствената опция. А когато имаш опция да играеш с хора на твоето ниво, всъщност вратите пред тебе се отварят и това е следващата стъпка, за която може да се говорим на другия път. рейтинга да ти помогне да намериш адекватни партньори на ниво, на което може да си помогнете взаимно. Рейтинга от една страна ти слага подходящи партньори, от друга страна функционалността, която предлагаме, ще ти даде възможност да ги намираш и лесно, както твоя приятел с няколко клика е запазил корт, така и с няколко клика да си запазиш корт с партньор на твоето ниво. Това предстои скоро в платформата. Да, следващите седмици. Успех! Мерси. Толкова, Джули, за днес. Следващия път. Другия път ме няма. Ще видя какво ще говори за гърба ми. Точно това ще я кажа. Другия път ще безчинствам, не наказан в ефир. Ще те гледам, внимавай. До понеделник, дами и господа.